Условна присъда за мъжа предизвикал катастрофа, в която почина жена. Припомняме, че инцидентът стана миналата година на 8 декември рано сутринта. Мъжът управлявал лекия си автомобил в посока от Криводол към Враца. За да избегне препятствие на пътя, рязко завъртял волана надясно и предизвикал пътно-транспортно произшествие, при което причинил смъртта на спътничката до него. Делото премина при условията на съкратеното съдебно следствие по молба на подсъдимия, който призна всички факти и обстоятелства. Той потвърди направените от него в досъдебната фаза самопризнания, като заяви, че се отказва от събирането на нови доказателства и съжалява за стореното. Съдът призна подсъдимия за виновен и му определи 1 година и 4 месеца лишаване от свобода с изпитателен срок от 3 години. За 2 години той е лишен от правото да управлява моторно превозно средство. Присъдата не е окончателна и подлежи на обжалване или протестиране в 15-дневен срок пред Софийския апелативен съд.